Тя обаче колко... Купила ли е това, бе? Мъжко! Мъжки. Той е много така... Здравейте, добре дошли! Зила! Бургас е един изключително толерантен град. Той е възникнал като пазарен търговски център между българи, евреи, арменци, турци, роми. Аз самата съм израснала и съм учила в арменска махала и в арменско училище. И още от тогава съм възпитана с добро отношение към всички, които са различни. When we decided to participate in Project Mistra, we do that because of two main reasons. First one, that yes, these minority groups live in Bulgaria from century, but still have some difficulties in communication with them. I mean that there are still some negative or hostile attitudes toward people from minority. There are some prejudices toward them, and because of that, we are thinking about how to improve communication between officers from administration or teachers from school, how to work more effectively without prejudice with people from minorities. Кои трябва да бъдат най-важните стъпки за преодоляване на тези трудности? Един от въпросите, който си поставя всяко едно училище, всяка една институция. Когато се включих в проекта Мистра, изпълнявах длъжността началник на регионален инспекторат по образованието в област Бургас и като такава имах възможността да сформирам екип, който беше добре обучен за работа с малцинствата и по-точно за работа с роми. Според мен най-важната стъпка за преодоляване на тези трудности е намаляване на броя на неизвинените отсъствия. Тоест, ние трябва да направим всичко възможно да задържим децата в училище. Много добра практика в това отношение е въвеждането на целодневната организация на учебния процес. Тоест, от сутринта до обяд учениците да се обучават по задължителна програма, а след обед учениците с втори учител да се подготвят за следващия ден, а част от това време, което ще бъдат в училище, те имат правото на работа по интереси, центрове по интереси и най-често ромските групи обичат да се включват в музика, песни, танци, които са съпътстващи черти на техния етнос. Да, в опита ми с деца от ромски происход датира повече от 20 години, може би 22-25 години. В момента като директор на училище аз мога на практика да правя много от нещата, които съм събрала, обмислила и на първо място съм разбрала за себе си, че най-важно в образователния и възпитателния процес на ромите е приближаването максимално до тяхната етническа същност и така докосването до техния етнос. Моята връзка с родителите като възпитател е изключително силна. Още с идването ми в това училище установих изключително тесни връзки с семействата на моите ученици от ромски происход. Почти ежеседмично аз съм в ромската махала, сред техните къщи, сред техните семейства. Опитвам се да решавам и техни лични проблеми, не само свързани с ученика, но защото, освен това, най-голяма е ефективността на учебния процес и на училището като образователна институция, ако имаме на своя страна семейството. Там техните семейства са с лош социален опит, с лошо възпитание, с ниско образование. Затова една от основните ми задачи в момента е повишаване образователния ценз на родителите. Само за една година, тази последната 2013 година, в нашето училище над 200 роми, възрастни роми, родители на мои деца, на наши деца, получават някаква степен на своето образование под различни форми на проекти и други. Освен това, основах така наречения родител на годината,
с което стимулирам морално родителите да се държат добре. Това е една награда, която давам всяка година на родител и по този начин поддържам. Имам родителски екип, родителски съвет, в който има много роми, с които работим заедно по различни въпроси на възпитанието и на образованието на децата и функционирането на училището като такава институция. Изключителен акцент се полага не само върху работата с самите ученици, но и работата с възрастните родители, с възрастните хора. Ние тепърва образоваме и техните родители с цел възможност за получаване на работа, за кандидатстване на работа, за попълване на документи за работа на родителя. Работи се в като че ли не в паралел в няколко аспекта, се работи по-отделно. Примерно само образование или отделно някога само за намаляване на безработицата, които ни дават огромен ефект. Това, което се желае от хората. Нашето предложение, нали, то е залегнало в Националната стратегия за интеграция на ромската общност, е да се работи в 4 основни направления. Това са здравеопазване, заетост, жилищна политика и образование. Защото само един от това, което споменах от тези насоки, ако не се работи, пропада цялостната интеграция. Usually, working together this kind of different organization is hard because people from different organizations have different expectation what to do or how to solve the problem. And the difficulties in this kind of work is to find some situation where every participant are satisfied from the solution and also to do work in the way that he thinks it have to be done. The other reason why we decided to participate in Project Mistra was our willingness to create a network from different public and private organizations who want to work together to solve different problems in social inclusion of people from Roma minority or other vulnerable groups. La pratica che si trasferisce da Bologna a Burgas è un forum, perché la principale esigenza della città di Burgas è quella di mettere insieme attorno a un tavolo i soggetti che noi in Italia definiamo di privato sociale con tutti quei soggetti pubblici che intervengono nello sviluppo del territorio. Quando si parla di sociale non si può non parlare di pubblico e di privato. Che cosa vuol dire? Che nessuno dei due può permettersi di lavorare senza tenere presente l'altro. Questa è la prima regola. Per cui tutti i progetti che noi stiamo facendo, li stiamo facendo cercando di valorizzare il privato sociale. Ma il privato sociale, la forza del privato sociale è quella di arrivare alla persona. La forza invece del pubblico è quello di coordinare il privato sociale perché possa dare un migliore servizio alla persona. Questo luogo rappresenta una delle sintesi dove il pubblico si unisce con le ONG, il privato sociale. Per tanti anni in Italia si è lavorato sull'assistenza sociale e si è sbagliato. La nostra mission adesso è lavorare sull'autonomia sociale. A Bologna, sul territorio bolognese, le più forti e più come dire, estreme forme di discriminazione non sono molto visibili perché sono dentro il mondo del lavoro. Invitiamo la persona, il segnalante, chi ci fa la segnalazione, e la prima azione che facciamo è ascolto, cioè ascoltiamo la persona che viene a segnalarci la presunta o la discriminazione. Una volta capito se si tratta di discriminazioni,
le azioni che possiamo intraprendere noi come nodo antidiscriminazione, come ASP Città di Bologna, sono la mediazione tra segnalante e discriminante, se si tratta di discriminazione. Mediazione, eventuale lettera o telefonata di pressione al discriminatore o chi ha discriminato, e terzo, una consulenza, solo consulenza legale. I think that people in Bologna, in Burgas, are different. Of course, they live different lives. But I think that people in Bologna are more active. They know what they want and they ask for improvement of their life or their settlement. And I think that, of course, Bologna have more tradition in this way, people to be more active. Bologna in qualche modo è la sintesi di questa buona prassi, cioè Bologna tradizionalmente, cooperative, associazioni, quello che definiamo privato sociale, ha una funzione nevralgica nei processi di sviluppo del territorio. The problem or the difficulties in integration of minority is just one of part of our life. We have, of course, the same thinking about many problems. We expect they have to be solved by 1 or 2 persons or have to be solved forever. It's not possible. We have to think in a way how to be more open maybe to solve our problems or just to share together to find something new idea how to improve our life. But I think Bulgarians have tradition like this. We live years and years in situation when other people have responsibility for our life. They decided what we have to do. And we now have to learn how to change this point of view. That means we have to be more active, what we want or what we have to do to have better life together with all different people who live in Bulgaria.